Качи на масата по някое време. Това е правилно. Да повече положи сега. Жесток хит в мен, хора. Наистина. Жесток хит. Мен го Валериана спешно да дойде тук. Мак Верстапен! Я и ги викай там малко ние да продължим с пътя. Кажи, обясни каква е тази песен, че хората да се чудят. Това е специален хит, който той е ремикс, направен специално за Макс Верстапен. Вътре са с такива от кокпита, от това къде си говорят пилота заедно с инженерите, с механиците. Това е новият световен шампион на Формула 1. Да. Това е новия стар сезон, четири пъти подред. Сега има четвъртата титла, два кръга преди края. Макс Верстапен! Аз мисля, че на другата фирма беше Фенти, ама... Така е. Още повече сега Луис Хамилтън, като премине при тая фирма, тем ще стане голем спор. Спри, моля те за малко. Лорче, кажи нещо, днес не си казвам веднага, да, аз малко се оплаших тук от виковете на Дарко. Не, аз очаквах да се качи по някое време на маста и да се танцува между другото. Още не съм сигурен. Обаче, като казах, нали, качване на маста и си помних, с нощи гледах Big Brother как Марио беше качен на маста и танцуваше и се чудих през цялото време този човек как се задържа и балансира на тези токчета. И така, нали, знаете, мислите ти как прескача от една дума към друга и като се замислих за баланс и като един инфлуенсър си мисля за социални мрежи и се чудим винаги как да запазим баланса в тези социални мрежи и най-вече във връзка с подрастващите. Често си говорим за това как се отразяват зле на тях, особено така, допълнителните неща, които вкарват в програмите, като тези бюти филтри. Аз си признавам, че от време на време ги ползвам, което не е много хубаво, че го правя, но е когато имам прекалено големи турбички под очите, но се стара да са много минимални филтри, които да не ми променят съвсем чертите на лицето. Факт обаче, че има и такива. И TikTok платформата сега са излезли с така информация, че ще въведат нови промени в платформата си, които ще забранят на профили на деца, които са под 18 годишна възраст, да имат достъп до такъв тип бюти филтри, които казват, че буквално променят чертите на лицето, нещо, което дори грима не може да направи. Всички останали филтри леко закачливи са заешки, ушички и така нататък. Те ще си останат, няма никакъв проблем децата забавляват. Само за TikTok става просто така. TikTok конкретно ще въведе тези промени. Помните, съм сигурна, че Мета бяха обявили, че техният начин да се сборят по някакъв начин с проблема е профили, които са на деца под 18 годишна възраст, да има опция за родителски контрол. Сега обаче всичко това звучи много хубаво на теория, но на практика, според мен, ще е много трудно да бъдат въведени, защото знаем, че това нещо, за да бъде приложено, трябва, когато се прави профила, да се подаде правилната информация за възрастта на човека, който ще използва профила, което според мен няма да се случва. Аз не мога да разбера... Но в Китай това става. Това е супер. Те имат ограничения и за, примерно, деца, които 8 години, над 8 години, не знам точно как се е получава, но те имат право да стоят само един час, докато тинейджерите са 2 часа. А между другото, напоследък много се увеличават още делата, които се водят срещу TikTok, обвиняват, даже минали или по-миналия месец беше заведено поредно дело от американски щат. Твърди се, че алгоритъма на самата платформа е такава, че причинява пристрастяване и то адски бързо причинява пристрастяване, въпреки че някой смята, че в Америка специално тенденциозен е негативизма към платформата, защото тя е китайска. И сега, особено след стъпването на Тръмп в длъжност, нали, Китай е главен враг. Не са само, но в Америка е особено негативно отношението към TikTok. Но това негативно отношение все повече навлиза и в Европа. Има го и в Европа, дори, да. Ето сега съвсем наскоро новина, на няколко часа, новина, а в съседна Румъния искат, дори завеждат дело срещу TikTok, искат да забранят използването на платформата в цяла Румъния, именно заради влиянието върху политическия живот, който има в Румъния. Сега знаете, техният президент, който евентуално ще стане, е изцяло базирал предизборната си платформа кампания, само върху TikTok. Това е абсолютно вярно. И това и те доказват. Има много хора, които специалисти, които доказаха влиянието на TikTok, някакви ботове, някакви алгоритми, аз не разбирам много от това нещо, но е доста сериозна манипулация. Аз също нямам TikTok и точно с идеята, че аз се плаша от това, че мога буквално да си прекарам живота там. Просто е толкова пристрастяващо. Виждал съм мои приятели, които са като зомбирани. Те просто, даже съм сигурен, че те не виждат това, което минава пред очите.
Ами мен ме касае пък лично за... Имаше такова твърдение, че ще се забрани за козметични средства да се ползват филтри. Това не се случи. И аз как да се покажа такава, каквато съм и да кажа, той крем действа страхотно за моите продукти, като някой се показва с 10 филтъра и човек, който не разбира, няма да чете съдържание, няма да чете нищо, той ще каже, ей, гледай колко страхотно изглеждаш, ползвайки този крем. Да, да, така е. Така е, да. Може би да изисква време, за да се наложат. Ние съобщаваме някакви новини, но за да влязат те реално в действие, може би се изискват месеци или години, но понеже новината на Лорчето беше свързана конкретно с влиянието на социалните мрежи не върху възрастни, а върху млади хора. И прочетох нещо, което е супер логично, може би не се замисляме, че при децата между 10 и 12 годишна възраст в мозъка се изграждат тези центрове, които отговарят за комплиментите и за наградите. Защото сега аз правя комплименти на моя син, много си красив, много си сладък, той също не ги отразява. Обаче между 10 и 12 години децата вече почват да ги очакват и почват да им се наслаждават. И ти, когато проведеш в реалния свят някакъв разговор, да кажем, със свой съученик, той не ти казва на края на разговор, е много як разговор, ти си много готин пич. Нали ти не получаваш веднага това утвърждаване. Докато като качиш снимка в социалните мрежи, лайковете моментално веднага. Лайк и моментално тези центрове се активират, а в реалния живот е много по-трудно те да се активират. Според мен Жоми ги отразява и сега ги отразява. Боян, нищо, че е на 5 или почти 5. Не, Иво, не може някакъв филтър на нас да ни сложиш тук да изглеждаме прекрасно. Не си ги в главата и това му остава за вие. Остава му в главата и цял живот ще знае, че е обичано, харесано дете, още от тази възраст, убеден съм. Независимо, че не го показва. Да, поливам. Но въпросът и с този пример, който даде Дарко, вече влиянието на TikTok. Ние свързахме TikTok дълго време с така... Забавление. С, не само с забавление, така като платформа, която се ползва главно от деца, тинейджери и така нататък. Напротив, тя вече има огромно влияние върху възрастни хора и дори върху политически процеси. Кои са малки деца? Прочетох някъде, че дете на 10 години, не знам, родило или е бременно в Сливен. 11 в Бургас. 11 в Бургас, но е забременяло на 10. Да. Безумно. Така че не знам кое си дете, но тръка става просто малки деца. Знаете, че в Штатите телефон 911 с какво се свързва? Звъниш, когато има земетресение, пожар, домашно насилие, кражба, влизане на злом, всички работи и обаче. Сега обаче на 911 в Уисконсин. Боже, какво име е това? Уисконсин. Е, как бе? Уисконсин. Ей, знаеш ли го, Кристина? Да, всички. Е, как да го знаеш? Не знам, къде се намира Уисконсин? Не знам в Америка. Штатите, ма къде? Не мога да кажа географска точно къде. Аз очаквам да ми дадете географска ширина. Да, да. Не ми е популярно, но и аз го знам. Както и да е.